Poplava. E mi sai malo poplavno, kaj? Te skadrano važi. Važi, važi. Значи, ползвай или това, или 24-ката. А сега от това можеш да забавяш видеото три пъти. Може ли да ти спи? Между 3-4 пъти, без да, да се получава хората да са като роботи. Знаеш какво на Sony-то същия клас, дето конкуренция с това, няма зум, докато снимаш видео. Ари бе. Представяш ли са смешни? Уж Sony голямата работа. А тия Alpha 1000 сериите. Абсолютно, дед. Не, Alpha 9000. Един клас, дед.